Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на TikTok. Направих едно гласуване в Инстаграма, където ви попитах дали искате да качвам в TikTok и вие искахте, но тъй като аз не обичам много да се снимам, ще ми отнеме малко време да кача клип. Все пак, ако желаете, може да ме последвате и да очаквате по някое време да кача. А сега, да започваме! Не си проверих якето. И какво намери? Нямаше нито един косъм. Да, много Да, ясно е, че новата кучка е плешива. Да, колкото и вчера ти изневери. Да, изневери ми в съня. Със същата плешива кучка, която ми изневеряваш и сега. Когато някой е решил да реднува, просто може да премине всички граници. Хайде, синко, кажи тате. Мама. Тате. Мама. Да му е майката. Здравейте. Прибрах се. Да му е майката. Хубава работа. Кой те научи на това? Тате. Малките деца, колкото и да се правят, че не чуват нещо, по някое време просто ще го издрънкат и ще стреснат всички. Затова внимавайте какво говорите. Мамо, ангелите летят ли? Да, летят. Татко днес нарече съседката ангелче. Тя кога ще полети? Не знам за съседката, обаче бащата скоро ще излети от земята. Yes, папа, Джони! Бич лазания! Ако някой не се е абонирал за PewDiePie, ще яде много бой. Искам те, но нямам право да докосвам твой дъл! Отнима пейкен, цял ден теб не шучам! Ами ти на кого кръщаш, бе? Пенке, ще оглушем от тебе! Всичко започна така. Чатихме си известно време и накрая решихме да излезнем. Зачуих се как да я впечатля за първа среща и вътрешни ми глас се обади. Ни цветя са достатъчни. Срещнахме се и я попитах какво търси. Някой, който плаща. Така като те гледам най-малкото, което трябва да направиш. Служи си силикон, за да не работиш. Почна да се обясня. Стратегане за това дали утре ще се намери мъж, който ще им даде пари. Завелох я вкъщи и викам, аре ще те проми, ще преценя дали ще ти дам пари. Аре, сготви ми нещо. Нашата ми сготви 4 литра боб. Ясно. Отивам за пица. Почви да чистиш, да те видя в чистенето как си. О, не тая ми е лаптопа, леле мале. Смятайте колко я бива. И си викам на акъла. О, не, тая е пълна скръп. Чай да видя как е в леглото. Завях я стаята и викам. Това е малкия Кристиан. Ама викам, за нищо не става и направи събрах боба в тарелки. Изгони ме на улицата, без дрехи. Започна така. Изгони ме на улицата без дрехи, това кърти. Знаете ли, че ако навън вали и вие се разхождате, най-вероятно ще се намокрите. Не знае. Че всъщност може да пиете змийска отрова. Но само веднъж живота си. А домата колко е? 4,50. 4,50? Навръсти го в гъб. Не мога, там са краставиците от 6,50. О, Боже, представям си, ако трябва да завре повече от две краставици там. Казвай сега, какъв ти е проблемът? Докторе, не мога да имам деца. Майка ми и той не може да има деца. Баба ми и той не може да има деца. Чакай, ти откъде си дошъл? А как откъде бе, докторе? От спирката? От спирката бе, момче бе, не разбрали? Господине, извинете! Ами, да ви задам един въпрос, може ли? А знаете ли защо това село се казва Педереево? Не знам, питайте някой друг, аз тука съм снаха. Погледнете му физиономията, леле мале, не мога. Снахичка бил той. Скъпи ти вече с това не свикна, че във всеки спор аз съм права. Но толкова ли е трудно да бъдеш джентълмен да кажеш едно извинявай? Едно извинявай! Едно бе! Скъпа, извинявай. Ами да, то не е лесно да кажеш извинявай. Жените понякога не знаете какво искате. Чакай, не понякога. Почти винаги. Оу май гад! Този приятел е гениален!
А, не! Това просто е брутално! Уоу! Много обичам, когато нарочно закъснея поне с половин час. Човек, с когото съм се разбрал също да закъснява. Това е много грубо, защото целта на моето закъснение е ти да чакаш мене, не аз да чакам теб. Грубо. Това, моето момиче, е просто карма. Don't be scared. Еха! Вай. Защо ме стреляш, бе, момиче, бе? Кво съм ти направил? Майко мила! Това нещо, ако го видя през нощта да ме гони, е, не знам. Хора, преди да завършим днешният клип, искам да ви кажа как може да участвате в следващия. Когато качвате нещо, просто сложете хаштаг Shadowhex, за да мога да ви открия. А сега ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.